съм гангохолик. Гангохолик ли каза току-що? Поканихме две наши любими клиентки да споделят за любовта си към магазини Ганг, кои продукти харесват най-много и каква е историята им с бранда. Казвам се Мария Стоянова и съм гангохолик. Гангохолик ли каза току-що? Да. Измислихме нова дума, здравейте! От колко години сте клиент на Ганг? Активен клиент съм последните 3 години. Всеки месец имам поръчки онлайн или срещи с магазините. Познавам марката от много повече. Любим магазин имате ли си? Този. Добре, втори любим. Да, магазина, който е на 2 етажа, като аз специално пътувах от София до Пловдив, за да ви видя магазините, тъй като преди няколко месеца имах проблем с една поръчка и момичетата от онлайн магазина, на които много сте готини, много внимание ме обърнаха и ми казаха под секрета много нови неща и много стари неща, които не си открила до сега в София, има в Пловдив. Затова си направих специално гангопътуване до Пловдив. Страхотно. Добре, кои дрехи са ви любими и носите най-често в ежедневието си? Поли, панталони, рокли и всъщност кое най-често си купувате от магазините? Нещо, което най-често си купувам са вашите поли. Любимата ми пола е една шампанско цвят Dragonfly с водни кончета, която си я представям за всякакви моменти от ежедневието си. Я комбинирам с токчета, с кецове и понякога и вкъщи в неделя след обед, ако настроението го изисква.